Преди някъде около 1000 години, край малкия град Анхиало, пристанище древно на морето ни Черно, стана битка жестока, в която безбройни войници от двете най-мощни световни империи за слава умряха. Ромейската сила я водеше Лъв, по сърце и по име стратег най-достоен. А хиляди български лъвове яздиха заедно с царя, комуто никой нямаше равен ни в мъдрост, ни в сила. Симеона Велики в златни доспехи, с пурпурна мантия, каквато на цар, император прилича. До малка рекичка, 1000 години Ахелой я наричат, земята усети битка неземна на неземни гиганти. Един срещу друг налетяха кохортите римски и дружините български в бой на смърт и за слава. Меч срещу меч, кръст срещу кръст. И военното щастие бързо минаваше, тъй от ръце в ръце. И не можеше никой да каже кой победител ще бъде в битката днешна и кой господар ще е утре на християнския свят. На полето тъй равно, те сили тъй равни, пряко сили се борят за трона Господен, те равните в Божия свят. Грък или българин, сякаш от една майка родени, умираха смело, с вяра в единния Бог в сърцето. Всеки имаше ангел-хранител, а над мен неотлъчно бе тосна смъртта. И в ръката ми сякаш бе мечът му огнен. Всеки, който на ръка бе от мен, от ръката ми моя погина. Резерв след резерв влизаха с песни победни в жестоката сеч. И еднакво умираха, с рани еднакви. Само различни молитвите бяха към Бога, всеки на своята реч. Но цял ден победа за никой не иде. Тогава великият цар Симеона извади си меча и в битката влезе начело на своята гвардия от багатурите тежки. Това удвои на момента силите български, които от своя цар сила поели, пометоха ромеите клети. И те безразборно реда си напускат, и щитове хвърлят и оплашено тичат, посичани в мигом от страшните българи, летящи на своите небесни коне. Вечните конници победители. И кога пътници минат, чак след век дори, покрай малката мудна река, виждат как се белеят безбройни погребани кости, останали там от цветът на ромейските гости, които с меч дошли са по тези земи. И си спомнят за времето славно на Симеона Велики, храбрия и мъдрият, воинът и книжовникът, царят на българи и ромеи.